защото 2017-та, аз говорих с госпожа Бокова, тя прекрасно знае, Варна е, ще бъде столица на младите в Европа. Това, този фокус 2017-та не поставя условието, че само 2017-та ще бъдем столичани. Предишната 2016-та ще се готвим и 2018-та ще забравим. Напротив, ще работим така, за да има устойчивост на тази политика, която провежда община Варна и държавата ни бих желал да кажа. Затова, защото включването в тази инициатива на Европейския съюз за столици на културата, на младите хора, е една великолепна мотивация на всички, които след 2007 година и след като станаха членове.